I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. What? But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Kan vi finne det? Значи тази игра играем като някакъв артист, значи трябва да довършим картината, която сме. Много ние се чити. Какво мога направо освен да отварям напред-назад? И да чета лор. До минута. Съм пипал въркшопа, просто те попитахме на... Ключове, в офиса. Упс, там не са хори. За сега. Отражение нямам никого, няма проблем. Било ни простесис. А! Някой има. Някой няма един крак, има простетик. О! Над гуд. Защо са тия рандом неща, които мога да интерактам, много са странни по него. Особено в тези walking симулатори. Работа повече тук. Уа! What the fuck? Той не заактивира. Окей. Оставим всички лампи светнати за всеки чуй. Тази врата. Не може. Ти ще го оставим за после. Моля, играем. Да играем, да свирим ли? Окей. What? Ехо? Кой е тука? Някой се е пребил. Оу, шит! Чик беби изглежда. Не е бебе, да, но е много крипи. What the fuck? Има брада. Бич. Пак ти странния портрет. Ключвайте. Че ме е шапка са. Съжалявам, ще се отплатя. Днес вечерта е само за теб и мен. Направим специално. Обещавам. Ти обеща. Добре. Обещал съм. Окей. Крипи? О! Ну. Това е заключено. Как мога да... мога да зумвам.
Може би автоматично използва ключа. Кога направи ти? А, Creepy Dolls. Въобще не е добър знак. Лампа? Нищо. Лампа? Лампа? Това е. А. Чакай малко. Що мога интерактвам нещо да мога... Не. Ако това съм аз, това е детето, това е жена ми. Тя няма остава. Значи... Играта, когато... Оу! Но, но, но! Когато влязах, ми изписа, че това е immersive game. Която... Според твоите... Been working all night, don't wake me up. Според това, което правя... Не! Shut the f- Ма плашиш за се? Какво мога тук да... Аха. Добре, защо не мога да взем... Съжалявам, не можах да спа. Крака нищо се... Пебал. И стоя цяла нощ, за да свърши малко работа. Обичаме че. Добре. Кой на кого е писал? Ако нещо излезе или падне, не знам. Ти ще най-тъпят джъмскер, който е клише от всякъде. Ето! Клише от всякъде. Както и да, аз стоям в тъста. А, да. Стоям в тъста, защото... Тра! Плот! Туист. А, добре, не мога. Радвам се. Всяка я порових. Една от тези, тази стая тук долу беше затворена. Така че... Да. Че изчезна... А! Това ли е картината, която трябва да довърша? What the fuck? What the fuck? Ето и... По-добре, ама. Направи го правилно този път. Кой път? Йоу! Четки да искаш. Защо? Оп! Пиене да искаш. Пиене! Пиене да искаш, човек! Кост! You? Deserve? It. Заслужаваш го. А, изгубен. Ти го заслужаваш. Вършил. Бре, знам, че това е цъкна на картината. И ще. Отваряне на шкаф, кое е симулатор, човек. Чуваме, не държа ти. What to do in this round? Не трябва ли да... Драскам там. Спуки? Нещо спуки? Ей! Нямаш нищо общо тази, този коридор с това, което... Фак.
just out of reach. Oh, ти има стрес, не? Моля да... Светлина? Меси. Отвори прозорца. Отвори вратата. Пак е различно. Значи от тези игри, не? Скоро започва... Ами преди... 5 минути. И не е спокойно, няма е страскал за сега. Истина. Може да разбера... Може да разбера това жената ли трябва да... Ти ще се в... кръг? Или трябва да се върна? Не. Изглежда като нова стая. Стига, затваря вратите след мен. Отваря на чекмеджета симулатор. Аха. Къде го пише? Кодът? Ооо! А, 854. Ти не ми гареса? 854. Кой ще излезе от тука? The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So... Will you marry me? Никой не забравя. Какво да забравя? Човека ми амнезия ли има като в играта в амнезия? Но, но, но. Стига затваря вратите след мен, но ме дразни. Понеже чакай да мръдна малко. Хелло? Пак нещо ще ме стресни тук. Ай затваряме аз поне. Ама у нас картина ще подивей, или ти ще подивей, или ти ще подивей, или... Домината ще подивят. Йоу! Миш, че е картина! What the fuck? Къде съм намирам? Help me! What? Едва ме виждам. Wow. Oh. Okay. Паднах. От висок. Костана. Костана. Значи, що ми игра... Ето, тук паднах. Що ми играта е Walking Simulator? Нямам никакви истински... Истинска опасност. За живота ми. Това ще ми се появи една картина тук горе. Ако са ще ми са такива клишета. Джъмпскер вече. Няма са фана много. Той бебе не беше там. Беше там. Той не беше там. Моля падна пак. Аха. Я отваря. О. Смесени са. Fuck you. Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. О, издразнила се, че нарисува дебела. Those lovely curves just right.
Нищо и мирно около.